Благодаря, господин председател. Госпожо министър, вече повече от година вследствие на активизирало се свлачище, част от пътната настилка недалеч от град Бобов дол е пропаднала, образувайки огромна дупка, която не само затруднява движението, но и е предпоставка за пътно-транспортно происшествие, имайки предвид, че движението в тази част е затворено и опасано с ленти. Става на въпрос за път Римско 3-602, километър 26+950, който свързва редица селища в региона, град Бобов дол, село Бабино, село Мала Фуча, село Горна Козница и други, и не може да бъде неглижиран поради недостатъчната пътна инфраструктура в региона. Въпросът е бил повдиган и към бившия министър на МРРБ Шишков, но за съжаление отпаднал и без отговор. Госпожо министър, жителите в региона имат нужда от спешни мерки и действия, а не от посочване на виновниците, ако утре, не дай си Боже, пътя пропадне напълно, при това съпроводен с тежък инцидент. Ще се ангажира ли повереното ви министерство с конкретни действия и кога може да очакваме тяхното начало? Благодаря ви. Заповядайте, госпожо министър. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Димчев, уважаеми дами и господа народни представители, си запознах се с казуса, който е от началото на май миналата година и който, със съжаление, до настоящия момент, както вие сам споменахте, не е намерил своето разрешение. Аз няма да посочвам кой, кога, какво е направил. Виновни не искам да посочвам. Искам пред вас да изложа информацията, която ще покаже какви действия предприела Агенция Пътна инфраструктура за решаване на този казус. За възстановяване на експлоатационното състояние на път 3-602 Мала Фуча Бобов дол в участък на километър 27+100, АПИ ще обяви обществена поръчка за проектиране и строителство, т.е. инженеринг, и за обществена поръчка за упражняване на строителен контрол. С колегите сме обсъдили и предприели действие обществената поръчка да бъде обявена до края на тази година, за да може да имаме изпълнител и в рамките на строителния сезон до година да започнат реалните действия по възстановяване на пътното трасе. Съгласно подготвената документация за обществената поръчка, ще имаме задания за проектиране, техническа спецификация, които ще послужат за откриване на обществената поръчка. Съгласно нормативната уредба, прогнозният срок за изготвяне на технически проект е 90 календарни дни, който ще включва и времето за съгласуване. Не включва времето за съгласуване. За строителството на обекта индикативният срок е 180 дни след подписване на протокол образец 2 за откриване на строителна площадка. Междувременно пътната агенция предприема мерки за осигуряване безопасността на преминаващите превозни средства в пропадналия участък, доколкото това е възможно, но тя е предприела действия за разширяване на незасегнатата пътна лента, насипване с скален материал, така че там да може да имаме двупосочно преминаване на автомобилите. Участъкът е сигнализиран с необходимите пътни знаци, за да информира шофьорите и предотврати предпоставки за пътно-транспортни произшествия. Благодаря. Заповядайте, господин Димчев, за отговор. Благодаря ви, господин председател. Благодаря за отговора, госпожо министър. Както виждате от снимките, не е направено много, да не кажа нищо, за съжаление. Споменахте двупосочно движение. Аз минах няколко пъти оттам и мога да ви уверя, че при един по-голям автомобил това е абсолютно невъзможно.
Тук обаче искам да акцентирам върху един друг проблем. Аз бих бил наистина удовлетворен от отговора, който дадохте, но ние влизаме отново в един цикъл от избори и самия факт, че този въпрос е бил задаван и в предишното Народно събрание и то без, забележете, без дори отговор. Започвам така да си мисля, че дори да предприемете някакви действия, ако няма координираност и от страна на Министерството и просто не знам, ако на вас, да речем, не ви е гласувано доверие в следващото Министерство, ще продължи ли, примерно, вашия наследник да направи това, което казахте преди малко, защото за хората там в региона е важно да има път такъв, повече от година няма. И ако продължава това свлачище, може би е на път наистина да бъде прекъсната цяла пътна артерия. Това наистина е много-много важно. Това е регион, пак ще повторя, който е изключително беден, много малко средства се отпускат и е наистина много-много важно хората да могат да стигат до селата си, колкото и демографски в момента да е западнал, колкото и малко жители да бъдат в изброените вече от мен села. Така че бих ви помолил да конкретизирате дали вашите евентуални наследници ще продължат по въпроса, така както го описахте в отговора си. Благодаря ви. Желаете ли, госпожо Коритарова, за отговор? Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Димчев, аз работя с екип, на който осигурих приемственост. Защото за мен е важно в работата на администрацията и в работата на така важната за цялата държава агенция Пътна инфраструктура, откъдето зависят всички инфраструктурни обекти и поддържане на републиканската пътна мрежа, да има приемственост. Силно се надявам, вярвам, че който и да е следващия министър на регионалното развитие и благоустройството, ще продължи започнатото от мен и възстановените от мен действия, както към големите инфраструктурни проекти, така и към ремонт и възстановяване именно на второкласна и третокласна пътна инфраструктура, за да можем да осъществим транспортен достъп нормален до всички населени места. Вярвам, че и колегите от Агенция Пътна инфраструктура работят с необходимата отговорност и те ще продължат започнатото от нас.